Здравейте и добре дошли в Витоша Тайкондо подкаст. Подкаст, в който ще каним различни гости, които по един или друг начин са обвързани с тайкондото в България, а дано някой ден и някой чужбина да гостува в нашия подкаст. Аз се казвам Светислав Славев и съм треньор на тайкондо клуб Витоша. А днес в първия епизод съм поканил един мой близък приятел и колега Йордан Господинов, треньора на тайкондо клуб Турбо. Здрасти, Данчо. Здрасти, благодаря ти за поканата и за тази чест да съм гост в твоето първи подкаст епизод. Благодаря ти, наистина, за мен. Радвам се, аз също ти благодаря, че се съгласи все пак да дойдеш. А наистина първи епизод, така че мисля, че ще поставим едно супер добро начало на... Надявам се, пожелавам ти успех с това начинание. Благодаря ти. Добре, разкажи нещо за теб като цяло. Кой си ти, откъде си, как си започнал изобщо с тайкондо, с спорта? Имало ли друг спорт преди тайкондо или сега има ли друг спорт? Казвам се Йордан Господинов, 33 години съм и последните 26-27 години от живота ми са голяма част от тях е тайкондо. Почнах да тренирам 97-ма година, когато бях едва на 7 години. В град Разград аз съм там, там съм живял дълги години. Там започнах да тренирам при Георги Павлов, мой първи тренер, човека, който наистина ме запали в този спорт, който уважавам изключително много, дори днес сме в много добри отношения. Така, човек, който наистина ме запали в спорта, 97-ма година, така, първите стъпки, това беше много по-различно, защото нямаш нищо общо почти с сега. Сигурно. Той ме запали и до ден днешен, тъй като е неизменна част от моя живот. Значи от хоби се превърнах в моя професия. Супер. Успяваш ли до ден днешен да практикуваш от време на време тайкондо? Двете неща, треньорство и състезания, нали, като състезателство, няма как да се получи едновременно, но успявам да поддържам форма. Често разтягам, често успявам да покрай децата малко да се раздвижат, така че да сме Защото и аз като треньор, нали, знам, че по някакъв път на нас не ни остава изобщо време да тренираме. Да. Тренираме другите, но за нас не остава време. Да. Добре, супер. Сега ти си треньор в тайкондо клуб Турбо и създател на тайкондо клуб Турбо. Можеш ли да разкажеш малко повече за това? Как си го създал? Как изобщо ти е дошла идеята да го създадеш? И каквото ти прецениш нещо интересно около твоя клуб? Аз бях състезател до към 2012-2013 година, когато така имаше един преломен момент за мен, който искам да влизам в подробности. Имаше един момент, в който една-две години наистина не исках да чувам за този спорт. Така бях се ядосал на някои фактори. По това време, впоследствие, благодарение на брат ми, който е тренирал на тайкондо клуба в Буста, един, за мен мога да кажа, една от спортните тренери в България. Той ме върна в спорта, той ми даде много желание да се занимавам в този спорт. Първите години, 2013 година, реших да основам моят клуб, в началото като част от Буста. В началото винаги е трудно, ти знаеш също, че няма през това. Една-две доста тежки години, в които не са да се развиеш, да се наложи като име, като клуб и като марка, така да го кажа, бяха трудни, но постепенно нещата се получиха вече. Тази ми е 10-та година, в която съм треньор. Справа, че може да кажем, че имаме юбилей. Юбилей, да, тази година имам юбилей, като наистина първите 3 или 4 години бях на част от тайкондо клуб Буста. С това вече така реших, че трябва да се разрасна, да почна да градя свое име и се отделих, разбира се, в страхотно отношение с брат ми. Просто преценихме, че е време да. Един много интересен въпрос. Откъде идва името Турбо? И защо точно това си избрал? Като цяло идеята за Турбо беше много спонтанна. Аз бях включил и децата в избора на име на отбора, понеже вече бяхме така 30-40 човека в отбора, когато решихме да се отделим, да направим наш клуб, като всеки иска да предложи име. Доста предложения имаше различни. Аз накрая избрах 3-4 от тях, като имаше гласуване в отбора и избрахме да е това име. За мен беше важно името да е кратко и на всички езици да се разбира и да се произнася правилно. Имена, трудни имена, които на различни езици чуват по един начин, по друг начин. Иска просто нещо ясно и лесно, като дума и като запомнящо си. Да, така просто ми хареса. Свързва се, нали, с не точно нашия спорт, но ми хареса как е свързано с скорост, с бързина, с нещо мощно и както цяло да бързина. Добре, супер. Можеш ли да разкажеш за първия по-голям успех на клуба като цяло? Имам предвид първата отборна купа, която сте завоювали, ако си спомняш на кое състезание е било това и горе-долу, нали? Как си спомняш? Спомня си първата купа, не си помня. Аз поне си я помня. Първата ни купа беше на Буста Open 2016 или 2017, ако не се лъжа. Тогава точно се бяхме отделили като отбор и това на това състезание, което брат ми организира, ние успяхме да
и достигнем до всички на деца, беше първо място в класа. Аз съм привърженик на голямо постижение. Класа. Да, да, и при нас беше успех за нас. Супер, супер. Това е добре. И ако не е тайна, към момента вече може би имате над 10-20 клуба, предполагам. О, може би са към 40, да кажем. Нямам къде да ги слагам от кристи, честно казвам. За жалост още не съм стигнал това ниво да имам в нашия собствена зала, който ми е наистина една от двете големи спортни мечти. Така че някой ден, като имам зала, там ще ги подредя и ще мога да ги преброя спокойно колко съм, но може би съм на 40. Супер, супер. Добре. Можеш ли да разкажеш малко повече за работата с деца? Как ти се отразява на теб работата с деца? Кое е коя основната разлика между това да работиш с възрастен човек и с дете? Ами аз смело мога да кажа, че се обичам работата и ходя с удоволствие всеки ден на работа. Не познавам много такива хора. Смерам, че това си приличаме, да. На мен моята работа ми остава наистина голямо удоволствие. И да видя какво са резултата от самата работа. Тоест, да изведеш ли състата на турнир, независимо малък или голям, нали, вече голямо първенство, говорим световно европейско първенство. Изключително чести удоволствие да видиш реално резултат от твоите усилия. Но наистина работа е нещо такова. Децата са ни много чисти същества и няма задкулисие, няма нищо лошо при тях. Те са искрени и наистина те зареждат. Въпреки че понякога път работата ни също изтощаваш, понеже да работиш 30-40-50 човека, понякога път е трудно. От към организационна гледна точка и така нататък, но е работа, която се заслужава и с удоволствие работи. Може би това е основната разлика, всъщност, че децата са много чисти създания и когато започнеш да работиш с тях, много по-леко върви работа. Така. Добре, супер. Ти спомена организация. Ти си организатор на един немалък турнир в България, може би един от големите международни турнири, които и привличат всъщност състезатели от няколко държави, може би над 5-10 други държави. Тази година турнира беше уникално събитие. Ние с Тейкондото бивши също участвахме там. За жалост не успяхме да вземем купа, но до година си го пожелавам. Ще разкажеш ли малко повече за това? Ами, това е нашето трето издание. Като цяло COVID малко така прекрати нашите традиционни изяви. Имаме два турнира организирани. Сега тази година беше третия, който беше и най-мащабния. Стигна се до такъв момент, че залата, която бяхме избрали, нямаше капацитет да побере повече състезатели и няколко дни преди крайния срок записване ние затворихме турнира, за да може да съберем хората да свършат много нормално време. Аз наистина съм привърженик на това състезанието да е празно. Много съм против това турнирите да свършат в късни часове. Турнирите да са, така да кажа, притупани един вид. Да. За мен беше важно време крайните на рундовете да си в такова какво трябва да понаредва. Състезанието свърши един нормален час. Ние наистина се бяхме поставили за цел 7 часа, 7 без 5 мисля, че бяхме готови, дори с надеждаване. Наистина това беше причината да затворя турнира. Имахме запитвания след това. Македонската федерация, шефа на федерацията ми се обади, каза цял автобус имам. Моля да се отвори турнир, аз ми казах не. Доста хора, доста приятели ми звъняха да ми се молят да добавят още един, двама, трима. Просто казах, разберете, турнира няма да се получи окей, ако го позволят. Така че наистина постигнахме един страхотен резултат. Имахме близо 700 човека, което за мен е уникално. Поздравявам ти аз още веднъж за това нещо. Наистина беше, може би, един от най-добрите турнири, които нали, ние с нашия клуб сме посещавали. От към организация, от към всичко имаше награди нали, за всяко едно дете, което е огромен жест към самите деца, защото ние не трябва да забравяме, че всяко едно дете преживява състезанията индивидуално. Това е празник за нас, празник за спорта. Исках децата да се забавляват, всеки се стремил с нещо. Не всеки успява да вземе медал, не всеки успява да стане първи, но иска просто всеки се стремил с някаква отличителна награда. Дали си първи или си последен, всеки имаше подарък наистина от нас, за което благодаря на всички, които бяха до мен и на всички родители, понеже ние бяхме организационен комитет около 20-25 човека, които през цялото време бяха до мен, без тях нямаше да се справя. Поздрави още веднъж за наистина добрия турнир. След като обсъдихме Turbo Trophy, турнира, който организирате ти и твоя клуб, може да споделиш някои от най-големите постижения на твой състезател. Защо не дори и твой? Аз нямам някакви големи постижения. Кариерата ми спортната състезателна се разви много неправилно поне за мен. Смятам, че и аз допуснах някакви грешки. Смятам, че и самата тренировъчна програма, която тренирах, не беше окей. Сега от гледна точка моят тренировка, може би не е бил ОК,
записано. Отбора ми е много по-успешен, много по-успели са децата в година, това, което съм постигал аз. Смея да твърдя, че наистина имаме страхотен отбор. Имаме и някои така по-значими успехи през годините. Мога да кажа най-значими. Три пъти сме класирали хора за световни първенства, и мои създателя. Тази година също ще имам възможността, който ще участвам в световно първенство за младежи. Даниел Кирил. Имам три медала от европейски първенства. Имаме европейски шампион за миналата година, Майя Симеонова, която ми е в момента един от най-талантливите млади атлети от отбора. Имам трето място за кадети от Естония, на Красилио. Наистина имам така страхотни деца, нали, не говоря, имам балкански шампиони няколко. Имам доста медали от балканско, даже по-миналата година на балканско първенство взехме купа. Доста голямо постижение всъщност. 4 медала от 4 човека взехме на балканско първенство, като Краси, Ели и Лил станаха двамата брата и сестра Близнаци, станаха балкански шампиони, двамата, които си е голямо стаи. За семейството им най-вече, нали? Да, те са наистина. Марти Симеонов е един от много-много финансово степен, там са големи всички, които са ми доста медали постигнали. Цвета Славова, имам също медалист от европейско първенство за деца. Така, имам страхотен отбор. Наистина нямам индивидуалности, които са звезди, имам отбор от страхотен отбор. Тук и в момента може би да поздравим всички от Тайкондо клуб Турбо, всички състезатели. Треньора ви е страхотен, просто и клуба ви също. Добре, всъщност ти доста медали спомена, доста турнири, нали? И като имаме преди, че повечето са постигнати от деца, които са под 18 годишна възраст. Тук е момент, нали, да поздравим, защото изградиш състезател 5-6-7 годишен, като задържиш на такова ниво, че на 16-17 той да продължава да тренира със същата страст и толкова разпалено, това не е никак лесна задача, явно успяваш да се справяш доста добре с това нещо. Кои са най-големите трудности при преминаването от детската към тинейджерската възраст при децата? Най-голямата трудност се казва пубертета. Съзявост, доста велики и класни състезатели, червени и черни колани, хора с медали от G-турнири. Като стигнат тази преломна фаза, така да се каже, пубертета, почват да намират по-интересни за тях неща и за жал загърбват едно дълго време, което се вложи в нашия спорт. Доста хора успяха да постигнат много и в този труден период за мен пубертета намериха по-интересно хоби или да, неща, които не бяха съчетаеми с спорта. За жалост някои по-вредни визирам партита, балони, наргилета, цигари, алкохол. Аз съм много против тези неща, защото е просто избор. Не мога да задължавам някой да следва моя начин, това, което аз смятам за правилно. Всеки добре дошъл, разбира се, ако има желание да почерпи това, което аз съм научил. Но тайната при мен е, аз така смятам, че това е нещо, което съдържа моят отбор, да продължава да е така голям и да имам състезатели с доста години старши хора, е, че освен, че сме треньор и състезатели и ученици, ние сме много близки приятели. Аз се опитвам да съм повече от треньор за тях и така наистина с доста шеги, с доста забавления, закачки видят нашите тренировки. Ние сме доста близки извън залата. В момента, в който почна тренировката, ставаме професионалисти и те, въпреки че деца, стават професионалисти и се насочват към тренировъчния процес, след тренировки ние пак се забавляваме, пак се говорим. Така имаме и някакви външни групирани точки извън залата, така че това е нещо, което... И тук е момента, което... може би да отбележим, че тренерската работа, тя не е само в залата за този час, час и половина, два. Тя е всъщност през цялата година. Трябва да бъдем до децата нон-стоп, както си казва, нали? За да може точно тази връзка, която ти казваш, да бъде изградена. Добре, супер. Искам нещо друго да те питам. Сега всеки има някаква интересна история около спорта. Ти повече от 20 години вече си в този спорт, аз може би повече от 15. Разкажи нещо интересно. Някаква интересна случка, дали ще е от състезание или от лагер, или няма значение, каквото ти хрумне. Аз наистина много обичам да се забавлявам и така колектива ни е много, много шеги при нас по време на тренировка. Винаги се забавляваме, винаги се смеем, което за мен е много важно. Смятам, че така наистина тренировката е по-пълноценна. През годините е имало много, много забавни и смешни случки, много неща, които са ми останали като спомен. Но аз имам едно правило, че тренировка не трябва да се повтаря. За да е интересно, за да се развиваме всеки път,
Нали, има компоненти, които се повтарят, но никога тренировката не е една и съща при мен. Никога, никога, никога. Затова наскоро направихме една тренировка, която беше с една майка, която е инструктор по йога. Дойде и направи една тренировка йога за децата. Страхотна беше, наистина доста интересна, доста различна. Въпреки че имаше упражнения, които са и познати и при нас. Накрая на самата тренировка имаше медитация. И всеки трябва да се отпусне, да прекара енергията през тялото си, да изпадне в една медитация и накрая, когато всички приключим медитацията, разтъркваме ръцете, слагаме ги, ще изправяме се и забелязах, че един от моите топ състезатели, Марти Симеонов, продължаваше да лежи и понеже е много тихо и така се заслушахме, че той всъщност се заспал. И решихме да го събудим, като започнем да пляскаме. И всички почнахме да пляскаме и Марти, както беше легнал, почна да пляска и справи се. И не знае си какво става, което за него беше стресно, при нас беше изключително забавно. Събуди се от медитацията с аплодисменти. Със сигурност за него е била по-голямата изненада. За него беше стряскаща самата ситуация, но беше доста смешно за всички. Наистина. Аз лично съм сълзих от смях тогава, просто той се събуди, пляскайки и така. Аз също съм правил такива медитации по време на тренировка, нали към края на тренировката, след някаква по-изтощителна тренировка. Но не съм имал случай, в който някой да заспи, така че надявам се той, някой той да затреме. Той каза, че имал доста тежък ден, не беше спал, имал да учи, бе ставал много рано и просто така медитацията наистина при него подейства истински, успя да се отпусне и да релаксира, което за мен е супер, аз се зарадвам. Но беше забавно и за целия отбор. Много готино. Добре, какво предстои за Тайкундо клуб Турбо от тук и там? Ами в краткосрочен план имаме Европейско първенство край на този месец, август месец и началото на септември има световно първенство за кадети. Имаме класирани участници за двете състезания. Надявам се на едно добро представяне. Стискам палци децата да са в оптимална форма, да дадат най-доброто от себе си. Ако вече имаме шанс, късмет, знаеш, там много фактори има. Надявам се да вземем някой медал. Дългосрочен план, надявам се някой ден световно и европейско първенство да ги надградим с лично моята голяма мечта и да класирам човек на олимпийски игри. Не знам дали съм първия, понеже за жалост още не сме класирали българи. Надявам се да успеем в най-скоро време. Има някои доста талантливи атлети в момента в България. Искам аз също да успея някой ден. Виждам деца в моята зала, които имат реални шансове да го постигнат. Това ми е една от големите мечти и другата ми е да имаме наша собствена зала. За да мога да тренировъчния процес да е оптимален, да може да имаме място, в което знаем, че е наше, но може по всяко време да тренираме, понеже знаеш. Спортни зали, читалища, училища. Благодаря на училището, в което на училищата, които работя, че винаги са отзивчиви и винаги ни помагат директорите, но друго се имаме нашето наше спортно съоръжение, което може да обзаведем и да настроим за нашите нужди и цели. И така това са ми двете големи цели в дългосрочен план, наистина. Участие на олимпийски игри, дай Боже и медал, и спортен комплекс Турбо. Супер звучи. Определено може би и спортен комплекс Турбо би допринесъл много за изпълнението на първата мечта, именно участник на Олимпиада. Аз ти го пожелавам, не съм все сърце това нещо. Ние се познавам от много години наистина и знам колко усърдно работиш. Проследил съм цялото развитие на твоя клуб като цяло. Включително съм идвал и да тренирам от време на време с вас и моите деца са идвали при твоите на гости. Така че успех с това начинание. Можеш ли да кажеш някакъв урок или някаква поука, която така за всички тези години прекарани в спорта е останала трайно в твоето съзнание? Независимо дали е от тайкундо или като цяло от спорта, защото знам, че ти занимаваш и с други спортове. Тайкундо ми е дало много. Изключително много. Може би това е причината толкова години да продължавам, да се опитам да се развивам. Много неща съм научил. Много неща тайкундо е променило в мен. През годините, в които съм тренер последните 10 години, аз успях наистина да... Рязко ми се наложи, когато станах тренер, да стана доста по-сериозен. Аз трябваше да бъда пример за много хора и това ми дисциплинира изключително много. Като влезеш в залата, ти трябва да си много внимателен в изказа си, в маниерите си, в държанието си, понеже много хора гледат от теб. Това много ме промени мен самия. Аз съм малко по... Сприхът характер, така да се кажа, тайкундо много ме успокои. Е доста по-смирен, доста по-уравновесен. Това като треньорство. А през годините на тайкундо аз наистина изградих една воля да се изпитвам постоянно себе си. С теб двамата има едно хобби странично, което наистина така беше проява на моята
на моята воля участваме на Витоша 100, което е 100 км обиколка на Витоша. Поздрави за организаторите на Витоша 100. Да. Смятам, че без волята, която ние сме изградили покрай този спорт, болката ще да ни накара да спрем от един момент. И двамата имахме доста дискомфортни моменти, наистина доста тежко състезание. Бяхме на крак близо 18 часа, което си е доста голямо време на крак. Но волята ми помогна на мен, смятам, че и на теб да го завършим и да дадем всичко от себе си, да стиснем зъби. И това, за това нещо аз съм благодарен на Тайкуон. Наистина, то ме накара да изградя тази воля, да не се предавам, да продължавам винаги. И през годините като треньор и като състезател имам трудни моменти. Тази воля да продължа да се боря, да се развивам, да успявам, да не се предавам, е благодарение на Тайкуон. Тя може би ти помага и в ежедневието всъщност с абсолютно битови ситуации, нали, нещата от живота, както се казва. Така е. Добре, ти спомена бягането. Това беше всъщност така въпрос ми изненада към теб, нали, който исках да отправя. Понеже, нали, от няколко години наистина с теб така ходим, бягаме по горите. И това нещо наистина ни доставя голямо удоволствие. Както вече спомена, участвахме и на ултрамаратона Витоша 100, който успешно успяхме да завършим. До година се надявам и на доста по-добро време. Кажи ми, какво общо намираш между тайкуондото и бягането? Намираш ли изобщо нещо общо между тези два спорта? Ами, много различни спортове са. Наистина при нас рундовете са много кратки, с много пределно изтощаване на мускула и на тялото, докато маратонското бягане, с което ние се занимаваме като хоби, е доста по-друг тип натоварване за тялото. Общото е, че наистина за двете трябва много воля. И за двете трябва, знаеш, подготовката ни как протече на седмица по 50, 60, 70 км, тичане, което не е малко, но знаехме, че имаме цел. Имахме, както примерно в спорта, в нашия спорт, да имаш състезание, за което ти трябва да се подготвиш. Така и ние имахме цел да се подготвим за този утрамаратон, през който се очакваше дъжд, очакваха се не от добри метеорологични условия, имаше много така, после беше много топло, много фактори имаше, фактори, които имаме в нашия спорт, наистина подготовка и добре добрия план, следване на този план, които бяха основните, както в Тайкуондо, за да се подготвиш добре състезание, така и в този маратон, трябваше план и подготовка. Смятам, че успяхме да се подготвим не лошо. Знаем къде ни бяха грешките, за година се надявам да ги отстраним, да направим още по-добро време. Така че има общо, но наистина са и много различни бягане. Да, те наистина са коренно различни. Намираш ли бягането като хоби и допълва ли то и участието ти в такъв тип маратони, ултрамаратони? Тази липса от участие в състезания по тайкуондо, тъй като и двамата с теб вече не се състезаваме в тайкуондо, много рядко се явяваме на изпити за повишаване на техническа степен, нали, така наречения дан. И всъщност аз знам и знам по себе си, че имам огромна липса от това да участвам на състезания. Намираш ли ти някаква утеха в този тип мероприятия? Ами, хората, които не се занимават с тичане, не го намират за интересно. Който не го е пробвал, за него не е интересно. За мен тичането е уникално. Аз много забавлявам се, докато тичам. Колкото и странно да звучи, като изляза в гората и направя 20 км, за мен е уникално зареждащо удоволствие. Ние с теб не ходим на състезания да ги печелим. В тайкуондо отиваш на състезания, се бориш да си първи, втори, трети, вземеш медал, да се класираш за някакъв друг турнир и така нататък. В маратонското бягане ние като непрофесионалисти с тебе, основно се борим да завършим и да достигнем едно добро време. Доста различно от нашия спорт, но аз наистина изпитвам желание за тръпката, за удоволствието да съм пак на състезание. Нали? Вече ни е минало времето да се състезаваме в тайкуондо, но изпитвам това удоволствие от всяко състезание, независимо какво е, и удоволствието да завършиш и да получиш, нали, при нас медалите си за участие в маратонските бягания, но самото това, че си успял да накараш тялото си да достигне този праг на умората и да продължиш след това, за мен е удоволствие и аз го приемам като голям успех. Така че да, за мен това е нужната мотивация и нужното удоволствие от състезание. Супер. Ами, аз мисля, че като цяло така изчерпахме темите, по които искахме да говорим. А сега пожелавам ти още много избягани километри. Пожелавам ти до година Витоша 100 наистина да успеем да я завършим поне с няколко часа по-бързо. И да направим една страхотна подготовка, която в интерес на истината вече е започнала. За теб аз още почивам. И най-вече пожелавам на всичките ти участници на предстоящите световни европейски първенства да се върнат с медали, за които след това защо не пак да поговорим.
пожелавам и като цяло на Тайкондо клуб Турбо една успешна нова учебна година и състезателна. Благодаря ти за това участие и успех! Благодаря!